Ей, сега как да мине това интервю, аз цялата трепея. Здравейте, казвам се Рени Нешева, накратко Рени. Да бъда още по-стикована, подредена и организирана, колкото съм. Проверката на всички документи от А до Я. Фокусирам се и следвам реда. Всеки ден се чувствам специална по един или друг начин. Важното е да оценим малките неща. Благодаря! Много благодаря, много ме изненадахте, въобще не го очаквах наистина. Винаги нещо по-различно. Най-близките. Преживяване. Много емоционален и много личен и важен за мен. Положителните усмивки на хората. Да се пусна по едно въже от 30 метра височина. Предизвиквам Мими, не ме сърди, излизам в отпуска, имаш време да ми се отсърдиш. Влади, какви са тия въпроси? Искаш да вземеш тортата?